Твоих, якоже светло с огня восявши благодат вселенную, просвети не сребровие мирове сокровища снеска, вместо нас гордобудре показаното име словеси на казооче, ойна златости, моли Слово Христа Бога, спаси се душа наша. Во всю землю изиди вещание Твое, яко приемши Слово Твое, им же благолепно научила си естество сущи, пояснила си, человеческое обичай украсила си царское священие, Отче преподобния моли Христа Бога, спаси се душа наша. Пастирская свирел, богословие Твоего ритора, повели труби, якоже благослови духа, зискашу, и добро Ти вещание приложи се Тебе, но моли Христа Бога, Отче Григория, спаси се душа наша. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно и веки веков. Амин. Молитвами Господи, все святите Богородици, Твой мир дашь нам и помилуй нас, яко един щедър. Во имя Отца, Амин, и Сина, Амин, и Святаго Духа, Амин, Амин, Амин. Името на Отца, Амин, Амин, и Сина, Амин, и Святаго Духа, Амин, Амин, Амин. Името на Отца, Амин, и Сина, Амин, и Святаго Духа, Амин. И Сина, и Святаго Духа, Амин. Името на Отца, Амин, и Сина, Амин, и Святаго Духа, Амин. Амин, Амин. Господи Боже Вседержителю, избери рабов Твоих сих и освети их, и дашь им со всякою мудростью и разумом божественных Твоих словесного учения и прочитания Творите, сохраняя их в непорочном жительстве. Милостью и щедротами и человеколюбием международного Твоего Сина, с ним же благословения си, со святими и благими животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Ходят от къща на къща и не само с без работа, но и с въбриви, любопитни и говорят какво не подавава. Братя, първия завет имаше наредби за богослужение и земно светилище, защото скинията биде стъпнена така,
първата й част беше поставен светилникът, трапезата и хлебовото предложение. За това те оставих крит, за да извършиш несвършеното и да поставиш по всички градове презвитери, като бях ти поръчал, който е непорочен на една жена, мъж и има деца, върни неокорявани, разпръско и непокорство. Братя, любовта е дълготърпелива, пълна с благодат. Любов не завижда, любовта се произнася и не се гордее, не безчинства, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на правда се не радва, а се радва, на неправда се не радва, а се радва на истина. Всичко извинява, във всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада. Чедотите, за това се оставих в крит, за да довършиш несъвършеното и да поставиш по всички градове презвитери. Добре. Соорарем. Благословен Бог нас и да ни благословен Бог нам благословен Бог нас и да ни Христос во име Отца и Сина и Святаго Духа. Благословен Господ, сей бистра Божий Райчо, чтец Святейшей Церкви Болгарские, во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Благословен Господ, сей бистра Божий Иоанн, чтец Святейшей Церкви Болгарские, во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Христо. Благословен Господ, сей бисраб Божий Христо, чтец Святейшей Церкви Болгарские, во имя Отца и Сина и Святаго Духа. Благословен Господ, сей бисраб Божий Костадин, чтец Святейшей Церкви Болгарские, во имя Отца и Сина и Святаго Духа.